Пуснете водата, хора, моля ви, пуснете водата! Леми на Стайнер, какво ви харесва? И съм щастлив, така че сме квит. Какво е? Рики има! Коста после. От това нещо произлиза така да се каже. А така ли? Седиш ти там долу. Сяпаш. И ето, че той пие и пикае добре. И ние заедно пием и пикаем добре. Няма проблем, защото аз правя всичко по силите си. И той... Минават се, не минават 15 минути. И тя вика, хващаме за патката. Обаче и това не е всичко. Мазпаха. Лошко прави сега то! Лошко прави то! И не мисля следователно съществувам. Това да скачам нагоре-надолу по сцената, те забавлявам като някаква кукла на конци. А не, не, моля ви, не, нищо, не, нищо. О, сина! Чакай! Цялото пространство! Добре, бригаят! Свиквай! Всякакви бухлуци, кабели, някакъв то бог! Направо от военните, разбираш ли? Едно добре, там, ще бъдам отношение! Обе, кажи сега, къде ще съм аз един ден на 2 метра под земята? Абе, брат... Пращам пари, ако не знам къде отидат тия пари. Аз видях какво се случи с онова дърво. You are the best, Kopele! You are the best!